А сега, говоряки за устойчивост и зелени идеи, имам удоволствието да обявя и следващата награда. И следващата награда днес е свързана с въвеждането на екологосъобразното предприемачество като учебен предмет в системата на училищното образование в страната. Наградата ще бъде връчена от господин Андон Ичев, който е национален представител на General Electric България. Заповядайте, господин Ичев. Благодаря, Ирина. За мен е особено удоволствие да обявя победителя. Това е професионална гимназия по земеделие Стефан Цанов от страхотния български град Кнежа. Моля. Много се надявам нашите млади приятели да ни гледат в момента и да са се включили. Искам да им кажа, че зеленото предприемачество е една много актуална тема. Това означава чиста природа, чисти храни, чист въздух, но най-вече им пожелавам да се фокусират върху един аспект, който е чисти отношения между хората, което е също част от глобалната тема за зеленото предприемачество. Пожелавам им да бъдат все така посланници на тези добри идеи в този страхотен български град. И бих искал да завърша с едно специално поздравление, тъй като аз съм дете на пенсионирана учителка. Ако ни гледат учителите от тази страхотна гимназия, Стефан Цанов, знам много добре колко тежка професия е това, но и колко вдъхновяваща, така че специални поздрави за всички учители от нашите учебни компании. Поздравление! Благодарим! Учителите от нашите учебни компании наистина заслужават нашите адмирации и всъщност през 2020 и 2021 година училището от Кнежа постигна този невероятен успех, който е значим за цялата страна, защото те въведоха в голям мащаб нов предмет – зелено предприемачество, който ще изучават всички ученици в училището от първи гимназиален етап – 8, 9 и 10 клас. Това ще се случи в рамките на часовете за разширена професионална подготовка. Часовете ще се водят от преподаватели, обучени по методологията GRIND на Junior Achievement България, която се основава на подхода на смесено обучение. Това е първата транснационална методология за преподаване на екологосъобразно предприемачество, подплатена с учебно съдържание на три езика, за прилагането на които екипът на Junior Achievement България проведе обучения в три страни на три континента. В Европа, Южна Америка, Колумбия и Африка, Танзания. Още веднъж поздравление за училище, за професионална гимназия Стефан Цанов, град Кнежа. Аплодисменти за тях!